Така, браво. Следващия, браво. Браво. И се нареждате до стената. Така, сложете ги да седнат. Ивана, тръгвай. Седнете. За това куче има Чакай малко. Браво, връщайте се. Обратно. Тюра тръгва. Сяда. Ляга. Става горе. Дай 5. Дай 10. Дай 10. Браво, обратно. Лъки. Браво, Лъки, седни. Браво, Лъки. Върни го обратно. Айде обратно. Айде, Рони. Рони сяда. Сяда. Ляга. Става горе. Едно въртене. Второ въртене. Пирует. Дигни го горе. Завърти го. Обратно на място. Тръгвате напред със слалом. Чакай. Не. Рони, слалом. Браво, обратно. Обратно с Рони до стената. Така. Сега всичките тръгвате към мене. Така, сядат. Сядат, вие се покланяте на публиката и обратно. Това е. И излизат.